Заради създавата се ситуация с коронавируса и продължаващата епидемична обстановка, тържествено бяха посрещнати само първокласниците. Децата бяха съпроводени от своите родители, които ги повериха на грижите на учители и педагози по дългия път към знанието. Те бяха приветствани с добре дошли от директора на училището Биляна Алексиева. Не е трудно да разпознаем първокласниците. Училищният двор е специално за тях днес. Различен, емоционален, и вярвам, че това е началото на един приказен период на вашите и вярвам от този ден наши деца. На добър час на първокласниците пожела и председателя на Общинския съвет в Русе Иво Пазарджиев. Според него ситуацията с коронавируса е направила така, че да оценим времето прекарано в училище. Оценихме това, че няма компютър или таблет, който да може да замести личния контакт с учителя, с съученика, с приятеля. Оценихме това, че както и учителите, така и учениците успяха да се справят с предизвикателството и да продължат своето обучение. Аз си мисля, че със сигурност идват по-добри времена, виждайки тези прекрасни деца. Пожелавам на всички вас, скъпи деца, освен време за учение, да ви остава винаги време за игри, за спорт, а на вашите учители с дейността си още повече да издигат авторитета на учителската професия. Всичко добро и на добър час! За първи учебен ден първокласниците бяха посрещнати от Пипи Дългото чорапче, която ги съпроводи до класните им стаи. В основно училище от Тес Паисий се обучават над 740 ученици.